Здравейте от студиото на Дарик. Тук сме Димитър Косев, Ивайло Ненов, Христо Раянов. Това е 3 кила култура. Продължаваме. За съжаление, Захари Бахаров не може да се присъедини към нас, защото поне потвърдени данни е пътувал с балон от София, но някъде при Плевен, след бурен повей на вятъра, балонът е отнесен в посока север-северо-запад. Така че като нищо човека може да е в Козлодуй, чакаме го, ще видим. Затова пък на гост ни е един човек, един русенец, наш приятел, който има много какво да ни разкаже за голямата сцена, голямото шоу и голямата звездна арена. Говорим, разбира се, за Деян Неделчев. Добре дошъл! Добър ден, много ми е приятно, че съм сред такива готени млади хора. Преди всичко, преди да започне разговора, ще подложим на един много бърз разпит с въпросника на Бернар Пиво. Искам да ми отговаряш много бързо. Готов ли си? Да. Любимата ти дума? Любов. Най-омразната ти дума? Трагедия. Какво те вдъхновява? Свободата. Какво те блокира? Омразата. Коя ти е любимата псовня или мръсна дума? Всички събирам. Кой звук или шум обичаш? Чуроликането на птичките. Кой звук или шум мразиш? Да ми правят ремонт на апартаменти, докато спя. Коя професия, освен твоята, би искал да пробваш? Обичам географията, знам всички столици и държави, като мой брат, и пътувам. Може би бих станал един такъв гид, нали? Коя професия не искаш никога да опитваш? Може би строителството. Ми се вижда ужасно трудно. Ако рая съществува, какво искаш да чуеш от устата на Господ, когато застанеш пред Него? Че съм си изпълнил добре задълженията и да не ми се влушава кармата. Ние всички смятаме, че това се е случило. Защо казваш, че всичките... На нас това е една от любимите думи, една от любимите ти песни. Кажи какво е общото между съня на един човек и една от най-популярните песни? Да. В гората, както съм я заглавил, пък хората нарекоха всички събирам, се появи на сън в Испания, докато работех на Канарските острови. Станах, записах я и дори в официалния клип, който по-малко се гледа, накрая песента завършва с... Аз съм с разчорнена глава и там съм записал на видео. После ще ви пусна клипа, да видите. А пък иначе мразя да ми подвикат, всички събирам по улицата, непрекъснато ми се подвиква, като някакви селендури, всичките ми стодол да ми кажат господин Неделчев така и така, и ми писнало, нали? То звучи като подигравка. Ей, всички събирам. Някой даже не си спомнят за моето име. Разбираш ли, вече така съм намразил. Мен много ме яд. Или Кебана, примерно. Мен много ме яд с музиканти като него, примерно. И ще дам пример също братя Аргирови, които са страхотни музиканти, да. И са написали от най- запомнящи си хитове. Особено в началото на кариерата си. Нали, те са класически музиканти. Те са хора с академия. Деян, някои хора го знаят и така ти подвикват, всички събирам и какво лични. Примерно... А не знаят какво е направил. Той не знаят основното му творчество. Тончо Русев, Танас Косев, най-големите композитори са писали. Златен има Златен Орфей. Човек, който пее откриващата песен като лъвете. Точно, си ти. Да, на колко години си там? Ами, записах я на 4 март 92, на 28 съм бил. Точно преди да замина на работа в Италия. 4 март, аз не съм бил роден на 4 март 92. Спомням си даже как точно. В телевизията отидох ми при Боян Лечев, брата на Иван Лечев. В том долу записахме всичко. Панайот Славчев, Бог да го прости, той написа аранжимента на песента и после умра. Същата година почина. Така че, хора, да, интересувайте се не от смешните и забавните неща толкова, защото ние музикантите сме чувствителни малко на тая тема. Ето, той казва много. Много сме чувствителни на тая тема. Кажат, аз да знам, с всички събираме. Викам, вие не знаете какво съм направил преди това. Толкова много неща имам. Окей, ти си човек, който въобще не му пука. Можеш ли много малко да ни запееш от като лъвовете? Голямата сцена, голямото кино, голямата звезда, арена. Повярвай в мечтата, повярвай и нали, пред тебе е успехът, желаеш ли го ти? Повярвай в мечтата, повярвай, всеки лъв започвал е последен смисъл там, винаги за пръв.
и така нататък. Ти повярва ли или всичко, което си направил до ден днешен е труд? Труд е. В България всичко е труд. Музикантка ще не хареса. Или по-точно всичко е трудно. Много трудно. Аз винаги съм вярвал в това, като правя. Аз пея от много малък, от 3 годиша. Като съм взел това въженцето и пея с въженцето в детската градина, една детска учителка казвала на майка ми, абе, той дете само пей. Вързало въженцето там и пей, не играй с други деца. Аз пея. Ти до ден днешен с друго не се и занимаваш? Да. Много от нас са музиканти, хора, които дори деца вика свират зад Лили Иванова, имат друга професия. Огромна част от хората, които работят в операта, имат допълнителен доход. За съжаление. И огромна част от хората, които са на екраните и ги гледаме по капките или по предавания и по реалитита, ги знаем с тяхното име, с техните песни, но те де-факто работят нещо друго. Само и само да може. Това само в България го има. Не само в България, но България е много ясно изразена. Но много хора не знаят колко труд отива за това израстване. Това е общото между хората на изкуството, защото мога да ти кажа, че като пишеш човек, мога да ти кажа, че е почти същото. Нали? В България от писане се прехранват те нашия епа хора. Много малко. Всичко останало е, да речем, работи като преподавател, както е, нали, там има няколко преподаватели в университета, които пишат, работи като преводач или като редактор или като нещо друго, но никога като писател. Ти нямаш такава работа, защото не можеш да си го, освен ако не си, нали, Жоро Господинов или Алек Попов или, нали, хората, които са така най-популярни, най-продавани. Ти не можеш да го направиш това нещо. Да. Погледнах биографията ти и видях, че всъщност ти имаш изключително много награди, като започват от награди в Русе първо, конкурси в Русе още в по-младежките години. След това най-големите награди всъщност са Златен Орфей и то две поредни години. Има международни няколко. И няколко международни. Нека кажем за хората, кои са най-известните песни, които те със сигурност знаят, но дори не подозират вероятно, че са твои. Такива са като Лъвовете, Обич за обич. От по-старите. Имам една с Огън Медарина Мориса Лъджем. Тя взе първа награда на пролетния радиоконкурс. Тя стана тотален хит 90-та година, като я запее и те се сещат веднага. Но има даже посвещение. Посвещение, тя е фестивална песен, тя няма стане никога популярна, но тя пък взе Златни Орфей, голямата награда. Това са песни, които само за фестивали, нали? Там показваш глас, разкриваш се като изпълнител и така печелиш. Иначе, пък от новите, те имам такива, особено пък от тия веселяшките. Икебаната, в гората, Дъртака, Гуминато пате. Там хората знаят, че си ти. Да, с тези песни хората знаят, че си ти, но много, особено младото поколение не подозира за другите песни, които само са чували по радията. Не трябва да ги виним. Такова е времето. Консуматорско време. Окей. Ти имаш наблюдение. В Русе ти си израснал около в Здравец. Да. Да. Там. Там съм сега. Да, още си там. До кино Здравец. Което не е кино. Как се променя града в годините? Имаш ли някакви наблюдения? Ами Русе беше четвърти по големина. Беше над 200 хиляди. Сега е пети след Бургас. Че Стара Загора го гони. Защото ни обгазяваха румънците. Но... Аз помня комина. От моята тераса се виждаше комина. Като почваше да обгазява, 15 минути по-късно не виждаш съседния блок. Аз съм бил в София вече. По това време, след казармата, отидох в София. Но наследях. Значи от тук са тръгнали вълненията. От тук, от Руса. Майките, децата, да, всичко. Нали? От тук тръгват. Нашите заради мене отидохме да живеем в Трявна. Всъщност, сега ще ти кажа. Защо? Там всъщност ме е гледал от време на време брат ти. Ето. А, да, Бойко, да, там Бойко, беше. Да. Той е играл баскетбол там, доколкото знам. Ти си до ден днешен. Си много голям спортен. Той е спортувал и баскетбол, и футбол, и какво ли не. Нали? Да. Той беше разпределен там, защото той ЖП-то завърши и там беше разпределен. А как се промени културния... Мартински музикални среда. Дни, то си остава Мартински музикални, той е голям фестивал. Това е единственото нещо, което... Мисля, че джаз фестивала в Русе го няма от много години. Има го. Да, ама... Един концерт. Какво е това?
То от много години русенски джаз фестивал съществуваше. Ти пял ли си на него? Никога не съм маканил. Петю парчето, нали? Той го водеше. А имаше ли много повече места за изява? Аз пея джаз. А имаше ли много повече места за изява преди? Да, определено. Много са ме викали. Много. Но той имаше читалище, то беше... По времето на соца беше различно. Не е било лесно, но викахте. По телефон ти звъни, че ти викат. Сега телефона мълчи. Трябва само да се търсиш. Като циганин. Може ли тук, може ли там? Както и да няма значение. А добре, кои са ти любимите места в града, които и до ден днешен много обичаш да... Парка. Младежкия парк. Много го обичам. Аз винаги там тръгвам. И така правя една голяма обиколка. 8-10 км. Събираш ли съчки? Събирам. Шегувам се. Така, други места? Центъра много хубаво го направиха. Много европейски. Русе е града на първите неща в България. Много малко хора го знаят. Малката Виена. Единственият Нобелов лауреат. Изключителни личности, които ги няма и са живи, са родени в Русе, които са направили много за България. На световен план и национален. Няма да ги изреждам. Ти си живял в чужбина, там като те питат, разкажи ни за твоя роден град, ти това ли им разказваш или още и още какво? Винаги разказвам, даже и да ни ме питат. И за България, и за Русе, защото знаеш какво съм разбрал, че българите, когато са в чужбина, са по-големи патриоти. Аз много съм защитавал България, когато съм бил в чужбина. А какво те заведе на Канарските острови? Работата. Трибут, почет към BG's. Аз казвам, отидох да работя BG's, да си изкарам хляба с BG's. Кой от четиримата брата най- беше? Най-пеещия, единственият жив, Бари Гип. И най-хубавия, и най-благородния. А сега, ако ти предложа да направиш BG's трибют в България? Няма кой да ми предложи. Веднага ще го направя. Стига да имам още двама души. Иначе сам бих си го пял. И не става. И го пял. Става как да не става. Е, сега в асансьора пак ще го пее. Игнасио винаги иска да пее BG's. Поне пет парчета им го пее. Става как? Той бари ги психоди с китарката си бе. Ама тук не умеят да използват хората на изкуството в България. Не умеят да ги експлоатират както трябва. Използват ги само. А нещо, което не си направил до момента, много искаш да направиш. Явно BG's вече е финиширал. Искам да изпея дует с Стиви Уондър. Ама няма да стане в този живот. Нямаш много време. Защото на мен ме викаха на времето български Стиви Уондър. Много съм случил от него. По начина, по който пее, извивки, всичко. Така си ми викаха български. Гласа. Гласът е уникален, това е ясно. Височините не ги коментираме. Аз правих същите извивки. Продължавам как да ги правя. Ама вече тото и не е... Те казват, то не е модерно. Как се поддържа? С пане? Трябва да спиш много. Аз го чух твоите съобщения, които ми пратиш нощи. Бях учуден, че спиш до 4-5. Защото лягам в 6-7 сутринта. Защо? Ами, защото съм нощна птица. Кой музикант не е нощна птица, ми кажи. Много за малко. Маргарита Хранова става 6 сутринта, Румяна Коцева става 7 сутринта. Викам, вие не сте в ред. Ставам аз 6-7 сутринта. Ама да станеш в 5 сутринта бяд. Какво правиш през нощта? О, слушам музика, гледам филми, пиша си, слагам разни публикации. Какво ли не? Човек може да спре какво си иска. Понякога идват и идеи за песни. Не скучая въобще. Абе, за песните исках да си говори. Ние започнахме даже точно преди да влезем в студиото. Като вземеш така тия класации, дето ги наричат вечни български песни, златни хитове и т.н. с гръмките имена, да. Не ти ли прави впечатление, че огромна част от вечните и златни български хитове, включително Обич за обич, са много тежки, много тъжни, само балади. Такива къде е композиторите? Къде е мястото на веселите песни? Защото ти си правил и двете. Нали, къде е мястото на веселите песни в тия класации? На тези, които са малко по-приповдигнати, по-оптимистични? Липсват. Не са много, за съжаление. Такива като моите, те са хем хумористични, хем такива саркастични, иронични, ако щеш. И... пародират нещо. Последно време не ни се получава на Евровизия. Според мен трябва да напишеш песен. Виж, те нямат пари. Телевизията няма пари. Тя таксата е много висока. Дигнаха таксите за Евровизия. Освен това, там пак и шуробаджанащина. Добре, сега, ако Beatles и BG's и Rolling Stones се явят на те не на Евровизия до година, на кое място ще стигнат? На никое. На никое, нали? Защото тя модата е различна. Много е голям комерса. Комерциално е всичко. Ти виждаш ли, ще се върнем и на тази тема. Много ни, държавата ни е така, кахърна, тъжна, депресивна, тъжно се живее тук. Иначе прекрасна страна. Добре, как се запазваш? И затова и такова ни изкуството. Обаче, весел човек е. Как се запазваш? Духа, аз съм дете. 1 юни. Дете. Аз съм едно голямо дете,
което няма да остарее. Физически ще остарее сигурно един ден. Но което... всичко е, да, тук всичко е горе. И музиката много помага. Музиката, изкуството, просто това те държи. Сцената. Дори малко да излезеш на сцената. Значи сам трябва да се настроиш. Да, всичко идва от тук. От главата, сам. От ума. А пък от защото да са за Евровизията, там нещата... И изобщо в чужбина съм забелязал и в България. Трудно е да се направи вече звезда, на какъвто и да е план. Световен, национален. Там трябва да е комерциално. Появява се едно хитче и след един месец го забравят и се появява друг и така, и забравят и певец. Вече то няма и файда да правиш звезди. Е, добре, то това не е ли някакъв фастфуд? Еми, така е. Дюнери. Ами да. Така е. Твоята песен много бързо е всичко дюнер. Минава. Аз това съм щастлив, че съм живял в такова време, в което съм се мъчил. Той сега се мъчи човек по друг начин. Обаче. Добре, как са се създавали преди песните? Това, че са по... Сега, каквото да. И да говорим тези класации, старите, вечните песни, да, те са вечни, те са останали наистина в сърцата на хората и всяко едно от тези парчета, като се пуснат, ти го знаеш. Как са се създавали? Ами, сега, на времето ни пишаха композитори песни. Аз не съм си пишал, аз почнах да пиша песни, за която се явих на Орфея 93-та. Тогава първата си песен написах, че взех и първа награда с нея. Без малко и Златни Орфей, ама за нея ще говорим и това. А по-нататък. Но композиторът ти дават песни, длъжен си да изпееш нещо от тях. Познаваш ги или не познаваш, ама първо трябва да се запознаеш с тях. После те минават през комисии, три комисии. Комисия за музика, комисия за текст и общо, за цялостно слушат песента. И ако тогава вече песента мине, тогава я пускат в радиото. На мен, примерно, са ми връщали много пъти песни. И Емил Димитров, Бог да го прости, беше голям приятел. И той говореше, той има цял албум с забранени песни. Връщат ти песента и не ти я пускат. Това е. Тоест... И връщат непрекъснато, докато стане нещо. Текстовете също са били на едни от големите. О, да, на има така. Имаш на Христо Фотев. На Христоф Отиев, на Недялко Йорданов, на Стефан Цанев. Сашо Петров имаш ли? Не, на Сашо Петров нямам. На Евтим Евтимов, все такива големи поети. Но ние пеехме и от... Имаше такива текстописци. Тодор Анастасов ми подал река също. Но... Тоест, въпреки наистина високата класа на... Имаше класа. Да, но въпреки това не е било лесно и има никак. Своята тъмна страна никак. Заради цензурата, която никак. Се упражнява. Например, в Балкантон съм чувал, че композитор Александър Йосифов, тези неща не знам дали трябва да ги казвам, понеже е бил шеф на Балкантон, е трябвало винаги да се спее песен от него, за да влезе поне една песен в плочата на даден изпълнител. Разбираш ли? Нещо друго, което не трябва да се казва. Но много неща мога да кажа. Много неща мога да кажа. Не те харесват. Не си им приятен, не си човек на никого и ни те въртят никъде. Имаше на времето едно синьото кафе до радиото, там седяха всички музиканти, синьото кафе, там се събираха всички ти, там клюките. Кое, как минава, защо, с кой да се свържеш, чакат пред радиото да се свържат с музикалните редактори. Музикалните редактори колиха и бесаха. Ето сега пък е свободно, всеки може да се напише каквото иска, да си изпее каквото си иска, да си пусне в интернет платформите и публиката сама да реши. Да, ама в YouTube го има вече. Ами ако тогава нямаше и YouTube. Тогава само бяхме, нали, само едно радио и една телевизия. И чакаш да те пуснат и да станеш известен там. Е, те казват кой ще бъде известен и кой не. Пак не е гаранция. Значи, ако нямаш харизмата, ако нямаш качествата, ако не си на правилното място, с правилните хора, както примерно съм се запознал с Тончо, с Морис, с Тодор Анастасов, хора, които съм видяли, Стефан Дьомов там, в ансамбъл Строителни войски, с които съм почнал на магистрали. Нали, трябва да си там на място, трябваше да си в София. Аз на време. В ефир те предизвиквам някой ден да помислиш за хубав самостоятелен концерт. Аз искам, ама то трябва с пари. Без пари нищо не става. Нека от този ефир лека по лека да тръгне това нещо. Според мен ти го заслужаваш. Не да се докажеш с нещо. А трябва да има наистина качествените певци да са на голямата сцена. Еми, то до година ще имаш и повод, нали? 60 години става. Ехе, според аз мислях, че си на 40. Да. И тя една фенка вика, ме какви 59, ти си на 39, аз не мога да ти дам. Вика, ме ти много ма подблади. 20 години, айди 15 дори. Според мен абсолютно достойно да направиш ни концерт на юбилея си. Ох, всичко е с пари, всичко е свързано с пари. Ходиш като циганин, молиш се, ходили сме с брат ми за плоча, примерно за пари, за това, за участие. Ей, не дават. Дават за всякакви глупости, обаче за... Не да. Кога имаш рожден ден? Извинявай, няма. Аз съм на 16 януари, съм Козирог. И асцендентът ми е близнаци.
сега ми действа асцендент. След 30 години почват да действат асцендент. Виж тук какви въпроси ти задава главният диригент на опера. Чудно, много се радвам. Питай ти още ще кажа. Аз не крия. Нищо. Не, започвам да сундирам лека по лека. Какво? Мнението ти за твой голям концерт. Той Игнасио от Сенсиора, мой приятел, вика, бе, дай да направим и тази година нещо с тебе. Виж тук как ти се радват хората. Дай ни ще направим, се съберем групата. Той има там един саксофонист много готин. И вика, дай ще направим. Викам, добре, бе, няма проблем. Ма трябва, викам, ще пуснем билети. Викам, добре, ще пуснем. То пък с билети, сигурно ще стане с билети. 10 лева, като пуснеш, ще теж долу. Имаш ли още много приятели в Русе? Много не. Ама имам, достатъчно. А прекарваш ли повече време в града? Зимата, ако съм в България, идвам в Русе. Зимата. Да. Лятото повече го предпочитам на морето, защото аз пичам слънцето и морето. Имам една приятелка, там спя при нея. Защото не звучиш на море, трябва пък да си платиш нещо. Ти като нямаш пари, къде ще кога ще плащаш? И като нямаш участие. Примерно, да е, нали казано. А пък в София седя... От време, в София ми е вече много депресивна. Толкова съм е намразил София. С Испания приключи? Не съм приключил, аз искам там да живея. Това е тема, която трябва да отворим. Кенарските острови. Това е моето любимо място. Okay. Там искам да умра, да ми разпръснат праха между Лансарота и Фуертевентура и това е там да се свърши всичко. Окей, мислил ли си за деца, за семейство? Не искам, защото аз не съм човек, който би могъл да гледа деца. Трябва да има бавачки, трябва да има пари, трябва да има много работа, за да създам 5-6 деца, 7. Колкото трябва да се създава, примерно. Както хората. Аз едно дете не мога да гледам. Аз съм едно голямо дете. Освен това на мен трябва тишина, аз трябва да се наспа. От тук това е първото да, нещо. Това е спането, това е... няма как. Лили Иванова, защо няма деца? Как ще стане Лили? Лили Иванова, тя с кариерата там и това е. Накрая на нашия разговор, моля те, кажи коя песен да пуснем след това. Която ви си избере. Не, моля те, кажи, да избери ти една. Една твоя. С удоволствие ще я пусна. Една от любимите ми песни е Къде си ти, с която спечелих първа награда на Златния Орфей, не голямата посвещение, първа награда, 94-та на Хайгашота Гасян. Там показват целият ми регистър отгоре до долу. Изключително трудна песен, подготвям и испанска версия до година, ще стане на 30 години. Под стихове на Милош Зяпков, един поет от Ракитово, който на времето комунистите са го били в някаква сенсорна шахта. И то по времето тук, преди след демокрацията. Айде да пуснем Къде си ти. Благодаря ти, Диане, момчета. Благодарим. Разбрахме някои истини. Само някои. Само за някои музиката. Истини за музиката и за артистите в момента в България. Ти не ги криеш и се радвам, че трябва да бъдат изказани. Естествено. Нищо няма да се криеш, защото колко ни време не остава още? Николко. Беля, добре. Може да кажа още много работи, но няма значение. Така че ще пуснем тази песен. Благодарим ти още веднъж и ние продължаваме с рубриката Елементарна култура. Три кила култура. Къде си ти, не знам, коя си, пак не зная, но мъжката ми влага търси по безкрая. Къде си ти, не знам, коя си, пак не зная, но мъжката ми длан те търси по безкрая. По тихия сезон, пред пролетна стихия, повярна за любов, аз не ще не допия. По тихия сезон, пред пролетна стихия, повярна за любов, аз не ще не допия. Къде си ти, ще знам, коя си, пак ще зная, и мъжката ми дам, ще бди на теб до края. Къде си ти, ще знам, коя си, пак ще зная, и мъжката ми дам, ще би на теб до края. По тихия ти зон, пред пролет,
се зная, и мъжката ми плач ще ви на теб до края. И мъжката ми